смъртта, лично от моята, не мога да изпитвам страх, защото така или иначе нито мога да избягам от нея. Единственият страх ще изпитвам от хаоса, който мога да остава. Големите творци не си отиват. Те продължават да живеят чрез своето изкуство. Затова и не се боят от смъртта. Светлин Русев е от онези хора, за които може да се говори с часове. Заради огромната енергия, заради монументалния размах творчеството му, заради обществената му и меценатска дейност, заради противоречията, които носеше със себе си. Създаваше една среда, която даже на моменти не се разбираше. Примерно на времето, когато завършваха неговите студенти, всички ги наричаха Светлин Русевчета. Че всички рисуваха по един и същи начин. Минаха години, разбрах колко прав е бил. Той създаваше една школа. Тази школа се занимаваше само с едно единствено нещо. Да те научи да рисуваш, да ти даде професията, да ти даде занаята. Светлин Русев е директор на Националната художествена галерия, народен представител, действителен член на БАН, почетен доктор на Шуменски университет, член-кореспондент на Академията за изящни изкуства в Берлин, лауреат и носител на множество награди. За дълъг период от време е и председател на Съюза на българските художници. Много определя това време като период на изключително отваряне на българското изкуство към европейските тенденции. Не случайно неговото име беше Светлина. Той направи за изкуството в България в ниво правителство и в нивото на ръководството на държавата на много високо ниво. Такъв човек не е имал в България. Така се случи в живота ми. Направих изложба, той мина през изложбата, не влезе вътре. Той не ми влезал в моя изложба никога. Само е поглеждал така. Поглежда, вижда ми изложбата. И аз оттичам отвънка пред да кажа тогава другаря Русев, заповядайте. И той казва, не, кой е направил вътре всички тези неща? Аз му казах аз, знаете ли кой направи? Той ми каза, утре в 3:30 вие сте вече член на Съюза на художниците, без да кандидатствам. Светлин Русев беше навсякъде, но духа му витае наистина като присъствие на многото изложби, които той е подреждал, съдействал, давайки напътствия, правейки нещата такива, каквито трябва да бъдат в най-добрия им вид. В творбите му се чете неговата склонност към мистичното и опит да надникне в нематериалното. Самият той обича да казва: истинско предизвикателство за художника е да постигне, да материализира в изкуството си този нематериален свят, който наричаме духовен. Художника излива своята емоция върху двуизмерното пространство. Това е спецификата на рисуването. Ти там трябва да покажеш колко си емоционален. Другото е въпрос на култура и въпрос на емоционална вътрешна подготовка и подреденост. И затова големите са и философи. Защото философията, която ти имаш към живота, тя се прехвърля в двуизмерното пространство. И Светлин беше такъв. Той имаше отношение към света. Не цапи през живота, както каже Гриша Островски, ами спираше, оглежда се и има анализ на това, което се случва. За 2018 година да анализираш около себе си е страшен лукс. Маестрото е един от най-страстните колекционери на произведения на изкуството и един от най-щедрите дарители. През 1984 година академик Светлин Русев дарява на град Плевен 322 произведения на изкуството, живопис и скулптура от личната си колекция. Дарението е отворена система. Светлин Русев продължава да го увеличава с нови творби през годините. До този момент колекцията наброява 415 творби. Освен това, Светлин Русев е и съветник на много частни колекционери в България, които също убеждава да даряват произведения за изложби. Светлин беше душата, той беше двигателя. Всъщност той ни обединяваше, той ни убеждаваше да даваме картините си. Той ни убеждаваше не само да ги съхраняваме, но и да ги показваме и успя да ни убеди, което все пак до момента Светлин имаше някаква бариера. Той вдъхваше такова доверие във всичките, че просто нямаше човек, който можеше да му откаже. Човек, когато иска да притежава нова скъпа картина от известен майстор, би трябвало да се консултира с експерт. Светлин беше един от малкото, не казвам единствения, който можеше да различи хубавото от не толкова хубавото, истинското от фалшивото. Колкото и малък да си, си създаден единствен и твоят дълг е да осъзнаеш и съхраниш тази неповторимост. Думите са на Светлин Русев, но тях той се умява да превърне в реалност, раздавайки се и напътствайки голяма част от младите художници в България. Изключително благодарна съм за факта, че той
ми обърна внимание и отдели време, за да ме напътства, за да ми отвори други пътища на съзнанието, за да търся себе си. Не се налагаше, по-скоро ми казваше да погледна различни автори, да гледам творчеството на художници от миналото и по този начин да намеря друг път и друг стил, в който да работя. Но никога не ми е казвал за картините ми да ги променям, просто ми даваше съвет как да ги направя по-добри. Хората, които са били близки до него, го определят като много честолюбив и с изключително развито чувство за справедливост. В открито писмо до президента Георги Първанов те отказва да получи орден Стара планина, докато хора по-достойни от него не бъдат отличени. Когато похвалиш един човек, го обиждате, унижавате. А когато го малко бичувате, вие го повдигате. В този смисъл той свърши много голяма работа. Възпитателна. Без да иска. Го е направил това. Той без да иска. Даже някой път не се усещаше и спадаше в така по-интересни моменти. Той беше капсулован от себе си. Никой друг не го е капсуловал. Той откакто го познам, откакто го назначих, аз го помня както го назначиха, такъв какъвто беше и какъвто е до последния си миг, той не се промени за секунда. Никой не може да му повлияе. Никой до онзи ден.